Стоунхар представя модерна нова сграда, разположена в динамично развиващия се район на квартал Малинова долина, около новооткрития булевард Крикор Азарян. Специална оферта директно от инвеститора, без комисиона от купувача. Само на 100 метра от арката на НСА и на 200 метра от бъдеща метростанция, проектът се отличава с голям потенциал за генериране на висока доходност от отдаване на жилищата под наем, поради близостта си до Студентски град. За най-добри условия при ипотечно финансиране, възползвайте се от услугите на нашия кредитен център SuperCredit. Вижте повече на stonehard.bg.